Една от тях е Нина Херонимус, която пътува от Чикаго до Вашингтон специално за протеста. Тя живее в Америка от 2004 година и работи за една от най-големите счетоводни компании в света, а през последните няколко месеца се превръща в активен борец за равни права на жените в Америка. С нея се срещнаха репортерът Елена Хотинова и операторът Матей Мандаджиев. На много хора в България това им изглежда странно. Да. Как хората тук протестират още от първия ден, още преди да е започнала работата в Белия дом. Знам, че на много хора им е интересно защо протестирахме още на първия ден и какво очаквахме, че ще се случи. Много от нещата, които чувам дори от майка ми и от родителите ми, нали, ми казват, ма защо го правиш това? Какво мислиш, че ще се промени? Но истината е, че ако не си покажем силата, ако не си покажем бройката на това колко хора сме и какво имаме намерение да направим, те ще правят каквото си искат. Всяка минута, която имам свободна или не свободна, ми е изпълнена с правене на неща, които помагат на хората да се организират и да протестират по един или по друг начин. Примерно, аз ходя на протести. Това е един начин да си покажеш мнението и да покажеш за това, че не си щастлив с това, което се случва около теб. Но освен това, говоря постоянно с мои приятели, опитвам се тях да ги активирам. Даже аз някой път казвам, обаждам се, за да те активирам. Създадох си група от някъде около 30 човека имам в момента и изпращам им неща, които да правят за деня. По 5 неща на ден. Да се обадят на някой от Сената или пък да се обадят на някой от консулството или пък да попълнят петиция онлайн. Да дадат пари на някой. Съпруга ми е медицинска сестра и той организира, и аз му помагам с това нещо, организира медицински сестри да помагат по време на големи протести. Едно от нещата, с които ние се опитваме сега да се справим и да предвидим, е това, че протестите скоро вече няма да... Очакваме, че вече няма да бъдат толкова спокойни и мирни, както са били до сега. Това също означава, че трябва да имаме медици, готови да помагат на хората. Значи ние правим обучения за други, основно медицински сестри, за да бъдат обучени и готови за това какво трябва да правят и да имаме достатъчно хора на земята, да могат да помогнат на тези от нужда. По-рано спомена и социалните мрежи. Да. Сега във Фейсбук виждам много неща, които са много като омраза за жените и се опитвам да бъда алтернативен глас на всички тези неща и да кажа, жените са не само красиви, но и са умни и могат да правят много повече от това, за което говорим. Беше на марша на жените. Да. Разкажи ни за него. Какво беше настроението във Вашингтон? Усещането да си около толкова много жени, около толкова много хора, които са готови да се борят и да направят нещо по-различно, да създадат едно впечатление за борба, е просто много трудно да се обясни. Когато имаш възможност да вървиш рамо до рамо с над 1 милион жени, ти се променяш завинаги. Оттам нататък целият ти живот се променя. Не можеш да спреш да мислиш за дъщерите си, не можеш да спреш да мислиш за всички жени около теб, които се опитват да им наранят правата и да им отнемат правата и да ги направят по-зависими към мъжете. За всеки протест, на който ти ще се готвиш с шапчици и с други неща, които подготвяш. Идеята е, че са пусикат шапки. Като видях, че всички ги носят и разбрах, че всъщност жените са ги правили сами. И идеята е да може, когато се направи снимка отгоре, всичко да се вижда в розово. И като се прибрах, това беше първото нещо. Отидох до магазина и викам, аз трябва да си купа прежда, за да мога да плета от тези шапки за децата, за моите родители. В магазина всичката розова прежда беше отишла. Има ли недостиг на розова прежда? Поради този марш и поради това, че всички хора са правили такива шапки. Но сега се подготвям, защото 8 март идва. 8 март не е празник, който по принцип се знае от жените в Америка, но сега е нещо, за което всички говорим. Очакванията са, ще бъде ден без жена. Това е идеята. Че жените няма да ходят на работа.
Аз съм си подала вече, нали, хората знаят, че няма да бъдат на работа. Казала съм си и ще излизаме навън да маршируваме. Колко хора се очаква да се включат, на колко места се подготвят? Толкова бързо се развиват нещата, не можеш да каже човек и всяка група организира неща самостоятелно. Трудно е да се каже колко ще се очакват. Ще ви дам един пример за марша. Жените, които организираха марша в Вашингтон, очакваха не повече от 250 хиляди човека. Ние бяхме над 1 милион. Всичко се случва толкова бързо и с такава промяна. Надявам се, че много хора няма да отидат на работа на 8 март и ще излязат на улиците и ще протестират. Но какво е твоето послание към българките, които живеят тук в Америка? Много ми се иска жените българки, особено тези, които живеят в Америка, да се организираме по някакъв начин и да си показваме мнението не само спрямо мъжете, но и за еквивалентност в заплатите. Ние сме всички много професионални, умни, можещи и все още, дори в Америка, получаваме около 70% от това, което един мъж получава. Това е нещо, което ние трябва да го тръбиме постоянно. Ние трябва да се борим за това нещо, защото не е честно. Просто не е честно. Освен това, както разбрахте, 8 марта ще бъде ден